Ще играем оръдията на Икариус. На линията. Тихо сега, въпросът е, че аз съм капитан на Джункера. Джункера. Искам да си оправя корабчето. Аз го кръстих Буба. Ама... Yes, бе. Ми не става, не ми смени името нещо. Както ще да бъдем битъле. Започваме. Дет матч, върст, 37 кил, свинс. Мачкаме. Нямам търпение. Уважаем дъна. Значи, ти си гънер. Отивай, аз съм капитанчо. Потегли. Защо не ставаш? Бега така. Това точно ти ли трябва да караш, бе? Точно ти трябва да караш, където не знаеш какво прави. Тихо, бе. Чуко карам с нашите хора. Да, знаеш колко ще интересно, уважаемите зрители, да ма гледат как карам тази прости. Къде отиваш нагоре, бе, нещастник? Знаеш, че са там долу. Да, той е трифа паса. Ей, той иска ми вземи кораб. Разкарай се. Ти нещастник, кажи ми. Бегай. Карай автомобила, тръгвай. Ох, майко, сега ще да ще го взема. Бега така. Да, автомобила. Автомобила. Бега там, бе. Долу. Видях мобулът. Къде се намираме? Къде е мобула? Къде е то лоша? Там долу, ма ти как го набута там? Надолу да неща. Давам, бе, нищо не са такова, бе. Ще го заметна надолу като Батман, бе. Под нас, бе. Под нас. Къде мобулата? Това ли е? Това ли е? Тръгваме, уважаемите, пълен напред и няма милост. Бумкай. Петрохяне, бумкаш ли? Бумкам. То мобулата да не е нашия, защото го набумках много маза. Няма, не е нашия. Сигурен си? Как? Дали не е нашия? Това не е нашия. Чакай, намалям. Оборотите намалих. Бумкай! Бумкам, а нашия застанал там, не мога бумна. Чакай, това не е техния пани да бумкаме по нашия. Чакай, дай нагоре малко, Ма вратна, бе. Потеглям пак пълен напред. Ма вратна, бе. На къде? На където е вратна, казва Никита. Ляво малко. То на бумка. Бумка, ти що наводят се едно, бе? Въртня, бе. Върткам, чакай, наляво. Върткам. Ай, стреляй, защото ти виждам гранатите. Ма не мога бърна на ръбчета, бе. Виж къде от тях. Стреляй, бе! Твой там майка стреляш! Той има някакъв друг нещастник, чакай. Това колко нещастника стана тук, стана милето. Стреляй по код фаниш. Чакай да как е положението, да уважаем. Ей, зад нас, чакай! Давам! Смалям назад. Your teammate. То бил your teammate. Сега то your teammate... Лъжи, то не е нашия. Стреляй по your teammate. Ние сме син, едно на едно сме за сега. Виж го, то на бумка, бе. Бумкай по то your teammate. Бумкаш го. Бумкам го, насирам го. Давам надолу. Бумкай. Ох! Лакаче на народа. Върча. Стреляй! Патронто свърши. Зарядай! Аз ако не тръгна пълен напред, аре, твоята майка, тръгвам към тебе. Това пълен напред. Имаме ли предно оръжие? Или само едно оръжие? Има предно. Хубаво, аз ще го направя в него, ще го вкарам този кораб. Да, просто ще карам кораба в него. Върча, айде че е на предното оръжие сега. Че на предното оръжие! Предното оръжие има нещастник. Ще сблъскаме! Сблъскаме се! Стреляй! Че направиш, че пигани предното оръжие! Аз си казах, че съм взривя в тях. Тук ще деплойваме точно като в генералите, където никой не го гледа. Деплой. Пълен напред! Бом Харис, още не ме интересува. Който ще не, врязвам се в него. Работете е вашата майка, с какво се пише, с какво беше войс чато? Сега, кой то влява от нас? То наш. Юртиме, то там е лош! Хостел! Има хостел! Тук има хостел. Врязваме се в етоя. Виж ли къде? Тиммейта ли? Your teammate. Той всъщност не е наш тиммейт, той е лъж. Малям, давам надолу. Леко... Скоростта намалям. Къде е? Не виждам. Всъщност не намалям, давам пак пълен напред. Бумкаш ли го? Бо! Чакай, не съм на това, чакай! Ще врязвам се, дигай кораба! Това е. Щастник. Ти над нас има някакви, бе, зад нас. Това не е нашия. Зад нас има някакви. Лошо ли? Пълен напред! Леко са трясни с нашия нещастник. Отида към нашия другия. Мобулата! Праскай го! Не мога от тук. Ме интересува! Шибаш ли го, бе? Трясна го един път, колко пъти? Чакай, аз ще му влезна директно. Хубаме ли в него? Къде е? Давам надолу ли? Кажи, опътвай ма, нищо не виждам. Надолу давам. Надолу. Ще влезем ли в него? То ти в някакви каманаци тук, чакай, спри се. Няма да спира, пълен напред! Има каманаци някакви, бе. Май страх, бе. Писа надясно малко. Бумкай, отдавай, той напред! Ти ще го още, бе, толкова бомби. Много нагоре ми отиде, не мога да погледна надолу. Той надолу ли, не виждам. Поправете, бе, инженери. Върти. Я въртя, нищо не мога целя. Мобулата е до нас. Ляво, намалям, увеличавам, намалям. Двама са също нас. Медей. Чакай, завърча вляво ще мина. Инженерите нищо не правят инженерите. Аз съм инженер за малко тогава.
Чакай, аз ще го бумкам малко. О! Бумкам! Ще го поправя. Капитана бумка! Отиде малко капитанче. Аз ли, бе? Да, отиде малко на кораба. Бумкам, чакай, бумкам, бум. Къде? Какво направи Петрохан? Някой То се плъсна. вляво, горе, малко дай Как се наляво. дига, бе? Как се дига? Въто само задържаш. Задържаш или W? W. Падна! То наш ли е там? То наш. Чакай, виждам един друг, чакай. Обръщам. Обръщам. Бомбар Харис, чакай, ще поправя първо. Направо врязвай се в него, направо се врязвай се. Табово. Не го виждам. Вляво на бумката! Бързо вляво, чакай! Задръж че! Аз обръщам вляво. Не, обръщай, аз съм тук, бумкам го. Бум! Стигаш ли го? Бум! Не. Направо да че се врязваме в него, пускай пълен напред се врязваме. Как? Дава шато, че ще обърне. Върти се. Сега спре да въртиш, напред. Тръгвай! Пълен напред! Чакай, има вдясно един, само Вдясно, вързай му! На 3 флага разстояние сме по победата. Виждаш ли го? Виждам. Пляс! Малко за и наляво! Не друго наляво! Чакай, вяза ми толкова рязко! Надясно! Влизай му! Надясно бе! Дай надясно бе! Колко дясно? Малко надясно и не мога стигне на идея съм разстояние! Се счупиха ми го бе! Аз не блъзгам тихо бе! Виж как го натиках в стената, виж как го натиках! Дай надясно на идея! Почна го! Ти нас ще ни помогат да правят перката се чупила бе! Поправям перката ти, чакай! Поправям, аз влизам долу в някаква канавка. Че поправил, чупихме се, не знам се. Бомха, ретим бен. Не сме ли ретим? Мишкан сме ретим, пътелям. Да пътелям. Ми дам бътърли. Довиждане. Чакай, мога ли да дам тъмбъп? Тъмбъп? Давам ти тъмбъп, ето. Някакъв ми дал рекомендейшън на мене. Как? Има някакъв тъмбутон. Да, тъмбъп, тъмбъп. И аз на тебе ти дал? Трима човека са ми дали. Значи много са ме харесали като капитанчи. Айде, уважаеми зрители, до другия път.